Здравейте, котите! Показвам ви тази снимка, защото исках да видя на коментарите ми и видях един безупречен, много тъп. Беше, че съм голяма предателка, че нали съм била най-добра приятелка с Муки Вели, по-точно. Всеки човек си има най-добър приятел, който само да каже. Това са пълни глупости, които това момиче или момче казва. Има само 0 лайка. Аз имам 87, много ви благодаря, котите. Да продължаваме се така напредел. Но умолявам ви да не пишете такива глупости за мене. Може да ги пишете на чернови, но ще се моля. Изкарвайте си го на себе си. И аз съм имала врагове и съм се го изкарвала на себе си. Аз така не съм правила никога. Никога, запомнете. Едно, така ще обидиш момчето или момичето. Второ, ще го разстроиш още повече. Трето, ще го ядосаш много. Четвърто, ако имаш много абонати, ще се подиграва. И пето, най-важно, да се го изкарвате на себе си. Задължително на себе си. И чао, котите. Моля ви, не пишете такива глупости. Да, понякога качвам някакви тъпи видеа, ама само кой? А може да ме блокирате, няма проблем, няма да се сърдя, но ви умолявам на себе си да го изкарвате. И чао, котите.